намираме се в сервиза на многократния републикански шампион по планински скачвания в клас N4, Николай Паунов, който беше изключително любезен да даде интервю за нашата медия, Шейкдаун България. Как започна вашата кариера? Ами през 1984 година механик при Гераджи, той също е така многократен републикански шампион по писта и планинско, с оговорката, че търси пилот и ще ме лицензира, ама така стекли обстоятелствата, че бях 3 години при него и не можа да ме лицензира. И след това започнах сам с моята частна лада, карах 2 години и след това вече от 1988 година ми извадиха лиценз към Павел Жек, към Дептек Сливен ми извади лиценз. И от тогава започнах да карам републиканския шампионат по рали и планинско. След като сте били толкова години в спорта, от кого се учите в началото? Ами аз мога да кажа, че моят учител е Георги Гераджиев, защото при него започнах, видях състезателните коли отблизо. Той ми направи монтьор и майстор и значи, той ми е показал първите основни неща по карането на спортен автомобил. След това, като бях лицензиран към Декотек, Павел Жеков много ми е помагал. Тогава нямаше много така видео, търсихме касети, много трудно ги намирахме и гледаме. И след това отиваме тук горе на Марко и правим каквото сме видяли там. И основно това е, но двамата човека, които са ми помагали, са Георги Гераджиев и Павел Жеков. Години по-късно вие си прехвърлихте на предно предаване с Лада Самара. Ами аз тогава много си притеснявах, защото предното предаване беше много ново. Но пък Самарата имаше много добри показатели, много по-добри показатели от ладите тогава. И много колеги тогава минаха на Самара. И след това пък вече излезнаха тези много западните автомобили. И по принцип, на мен предното по-ми харесва. Много по-добро от задното предаване. Много така малко по-трудно си кара, но пък фанише му чувам, вече става лесно. Защото след това пък това предно предаване ти пази от тези, там дето му викаме, опашки, хлъзгания, занасения и дозирането на гъста там е по-така по-спокойно, може да направиш дозирането на гъста. Но предното е по-добре според мен. В следващия момент вие, доколкото си спомняме ние, феновете, защото ние сме точно такива фенове, преминахте на Volkswagen Golf, един доста сериозен автомобил, минал през ръцете на Георги Петров, последствие на Стефан Георгиев. Значи тогава минахме на този Golf, защото тогава нямаше голям избор на много така расови коли. И така се случи, че Стефан мина на Ford и Golfа беше свободен. Намерихме спонсора и го купихме. Но аз така много си го обичах този Golf, защото Голфа и на Бончо Дуни в Тойотата са може би двете така истински заводски коли в България. Расови дето. Заводски. Те са всички са расови, тези са заводски. Защото Голфа, от този Голф има направени 5 Голфа и той е бил една от състезателните коли на Ервин Вебер от VW Motorsport. И този Голф беше подготвен за новозеландското и за австралийските ралите. И благодарение тогава на позицията на Георги Петров, те са успяли от Volkswagen Motorsport да вземат точно този Golf. И на мен много ми харесваше. Невероятна кола е. Невероятна кола е този Golf. Много беше направен, измислен от всяка. Ми заводска кола, дето му викаме ние. Но така се случи, че първата година го карах, втората нямах спонсор и те му свърших хомологацията. Така че много малко го карах този Golf. Даже може да се каже, че не можах и да му свикна. За да преминем на Quattro задвижване, Ford Escort RS Cosworth, група N. Значи аз бях карал Golf-а и отидах и купих ми Ford-а от Митко Илиев. И аз първият път, като се качих, се зададах буквално въпрос, тая кола кой ще я кара? Тя много странно поведение имаше, този Ford. Много така груба сила, която много трудно си управлява. Но в последствие му свикнах и даже имаше една година, дето имахме така много добри резултати. И то не можеше да се мери с на Иван Маринов Митсубишито, но
Тогава, точно за този период, бях първи в група N на планинския шампионат, но пък тогава такова класиране нямаше. И така че то две години тогава, значи фактически 99-та и 2000-та година може би беше това, когато бях първи в група N, но тогава нямаше такова класиране, така че то не се брои това за шампионска титла. Но ми харесваше Форда накрая, като така му свикнах и ние поръчихме много части, тогава бяхме с Каменица и добри спонсори, поръчихме много части и го бяхме направили много конкурентно способен. Колкото си спомням, отново подчертавам, ние феновете имахте много добри класирания на тогавашното рали Обена. Аз скоро даже съм забравял, но някъде там в десятката ли бяхме, около десятката ли бяхме, много добро представяне имахме една година и то това ме е фактически единственото завършване на рали Обена. Аз имам на рали Обена две завършвания. Едното беше, бях форлайфер с Самарата, 92-а може би, това ми е едното завършване, и другото ми е, дали беше 2000-та и 2001-а, или 2001-а, не помня, може би 2000-та беше. Другите, да, колкото пъти съм се мъчил да карам рали Обена, се я счупвам или се удрам. И да достигнахме така хронологично погледнато с всички автомобили, с които се състезавали, до шампионското Mitsubishi Evo 6, този стар боен кон. Наистина стар боен кон стана. Много си го обичам и много си го харесвам. Даже тук миналата неделя, като докарах миналото Mitsubishi, извада едното и отида нагоре на Марково, пробвам, извада другото, сравняваме такива неща. И много си ми харесва, значи не много сме работили по него и сме му направили много добри настройки. И много си ми харесва и смятам, че е още конкурентно способна. Да изключим хроничния проблем с полоските. Да. Значи проблема с полоските го имахме, но фактически не е миналата или по-миналата година, но как да го кажа, то си има старт система вътре, но ние активирахме старт системата. Васко в Crossfit я направи и откакто направихме старт системата, няма проблем вече с полоските. И тази година, както казват хората, нова година, нов късмет с един много силен автомобил. Да. Много е силен. Миналата седмица тук бях в София. От Ночентини беше техния настройчик тук и го донастройваше. Сега вече ми харесва много. Даже направих един-два теста тук на Марко. Много ми харесва. И може да се каже, че чакам се търпение шампионат да почва. А иначе в личен план? В личен план съм женен от доста години. Имам две деца, дъщеря и син. Дъщеря ми е омъжена от 5-6 години, имам внук, който е на 5 години и това е личен план. Ще го направим ли внука един ден автомобилен състезател? Не знам, аз съм на принципа, че никой зорлен не може да го направиш нещо. Така че ако имам мирак, помагам на всички, който се завърти покрай мен и има мирак, помагам безрезервно. Защото аз съм за да има млади състезатели, да има момчета, които се интересуват и да продължават. Как протича ежедневието на човекът, пилотът, бащата и вече дядото Николай Пълнов? Тук занимавам се с сервиза. Виждате, че сега в момента много обичам да идвам в сервиза, защото имам една, две, три, четири, пет бигачки и още две от тези, както аз не викам, бързите яростниците, дето ходи да се дърпат. И повече наблягам на тези коли, защото те са ми по-интересни, но между другото трябва да работим и другите коли. Ставам сутрин, идвам в 8:30 сервиза, до към 10 часа се опитвам някакви такива организаторски неща да направя и след това започваме да работим по колите и по клиентите. И това е до към 9:30-10 вечерта съм сервиза. Какви са вашите очаквания за настоящия шампионат? Разбира се, си измеримо с възможностите, които ви предоставят вашите спонсори. Ще караме писта и планинско, но не е ясно кой ще кара още. С Гого Танев говорих, той ще да кара писти само. С Илия Царски и той ще да кара писти. Много се надявам да дойдат да карат и планински, за да има конкуренция, да стане така една хубава борба, да не съм като миналото година сам. Защото аз между другото ми е логичен титул, много така. Радвам ми се, но не е така хубаво извоювано, защото почти никъде нямах конкуренция. Сам си карах.
Рали шампионата ще видим ли едно евентуално ваше участие? Все пак това е наистина много добър автомобил и много бихме се радвали. Но реалностите са други. Ами, значи, дето се вика, като няма риба и рака е риба, аз затова карам писти по-ниски. Не знам, много ми се кара рали. Каквото кажат спонсорите ми са. Не сме мислили още. Но е ужасно скъпо, нивото е много вдигнато. И не знам. Сега е момента да благодарите на вашите спонсори. Ами, благодаря на новите ми спонсори AutoTet и на дългогодишния ми спонсор SELT, който и тази година ще продължава да ми помага.